аз съм избрал страна. Моята страна е гласувам за Величие Ивелин Михайлов. По простата причина, че който е с Симон Милков е от страната на врага. Много добре знаете. Много добре знаете, че изкривената уста е платено куче на къща. Това, който не го знае, значи няма мозък глава. Утре ще гласувам за Величие и дано имат успех. Това мога да кажа. И ако спечелят повече гласове, мога да отида пред парламента и да изпея Стари дядо в дует с Киро Брейка двамата. Лично аз